Вашето внимание, Боян Атанасов представя своя торсионен магнитен генератор без аналог в света. Точно така. Значи, в момента имаме един магнит N52 отдолу. Чай да го покажем, да го дигнем това. Покажи го тук, види магнита. С северен полюс ориентиран нагоре, върху който сме позиционирали обикновен трансформатор на 220 волта, който му е махната горната шапка. Така че изглежда по принцип така. Извадихме ли го? Да. Така изглежда трансформатор. Ето това е централната сърцевина. Около нея имаме първичната намотка от оригиналния трансформатор. И в момента полето на магнита се разпространява по трите клона. Левия ръкав, десния ръкав и сърцевината, която е по средата, около която имаме основната намотка. В момента, в който с тази стоманена, как да кажа, прекъсвач, ще прекъснем магнитните линии на магнита, което по закона на Фарадей ще индуцира ток в главната намотка. Ето, гледайте сега. Магнитът е супер силен, затова трябва да го направя от много далеч. Вижте какво става. Това при даване на контакт светнаха зелените диоди. Имаме 10 зелени диоди по 2,6 волта, за да светне всеки. Значи смятайте, в момента сме генерирали повече от 26 волта, за да светнат 10 диода. И за да светнат толкова силно, понеже в момента нямаме осцилоскоп да премериме точно тока и напрежението, но виждате колко силно светнаха. Значи колко волта са му нужни? Значи над 26 волта сме генерирали и по силата на излъчването на диодите, това прилича като да са минимум над 100 мА сме генерирали. Да видим сега червените. Сега почваме червените. Значи червените светват при отлепяне, а зелените светват при залепване. Значи тока, който генерираме, е променлив. И в едната посока, и в другата. Да видим. Ето, показвам. Виждате ли? Да. Чудесно. Сега ще се опитам да го направя по-бързо. Само, че не мога. Така да го много усилие, защото е много мощен магнит. Магнитът е страшно силен. Чудесно. Това е без аналог в мира. За първи път виждам такова нещо. Не бих могла да си помисля и представя, че би могло да съществува. Чакай да става, че така съм.